новините на ЕФТV. Здравейте, аз съм Антон Живков. Аз съм Живко Ветеринов. Днес в предаването ще слушате новини за катастрофата в Южната Русия и провинция Дрозодея. Така, сега ще дадем думата на нашите репортери. Ще виждате нас, докато слушате за проблеми за запитването на репортерите. В Русенската болница. Ранени са общо 8 души. 15 години. Сблъсъкът между двете коли е станал на прав участък. По предварителни данни, единият автомобил е бил претоварен, в него са се возили 7 души. Шофьорът на другата кола е бил без книжка. Причините за происшествието се изясняват. Проведена е ситуацията в село Турия след снощното наводнение, причина от падналия поради и придушите съобщи полицейски наместник на село. Първоначално оценка на местните щети са 30 000 лева. Народени са къщите, животните са спасени, спешно жителите на наводнените къщи Така, това бяха новините от Пловдив и Русе. Сега да чуем. Още веднъж ще са необходими за да бъде разчистени пълни след нощната буря, която се разрази в нощта срещу неделя. Това обявиха от общинската фирма Чистота. За да се справи с падналите клони, дървета, носилки, кал и бопици е впрегната цялата налична техника на комуналната служба. В процеса са включени 600 служители. Приоритетно са разчистени капаците на дъждоприемните шахти, за да могат те да се отпушат и при очакваните нови валежи улиците да не се наводняват. На около 400 хиляди лева възлизат щетите, нанесени от пораните дъждове през почивните дни в Световча. Кметът Арбен Милонов казва, че е сформирана комисия, която описва пораженията. След като бъде изготвен доклад, ще се кандидатства за финансово подпомагане от Междуведомствената комисия по бедствия и аварии. Дъждът води няколко къщи и отнесе асфалта на част от улиците в Световча. Сериозни щети са нанесени на селскостопанската продукция, тъй като нивите са наводнени. Кметът казва, че най-големите поражения е разрушаването на канавка, която служи за отичане на водата и селото и го предпазва от наводнение. Така, благодаря на нашите репортери. Сега остани с и времето. Приятен ден! Това бяха новините по ЕФТV. Довиждане и приятен ден!